Аз пък, за да избягам далече от нея, да. Тя си взема кола под найем. Ама ако ще взимаш кола под найем, не взимай от фирма Emerald, защото си взимаш белят. Не ме питай що, Бой Ваклинов ще ти кажа защо. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Бой Ваклинов. Защо се обърнахте към господаря на ефира? Отидох да си взема кола под найем, която ми трябваше точно за един ден. Дадох депозит, платих си колата, която е за един ден, сумата, която ми поискаха. За коя фирма става въпрос? Emerald Rent-a-Car. 160 лева на ден, 1500 лева за депозит. В брой ги платих парите, след което на следващия ден си върнах колата, както се бяхме разбрали. Парите не ми бяха върнати веднага. Аз изчаках между 2 и 5 дни, както пише в договора. Абсолютно никой не ме потърси, сумата не беше възстановена по банка и реших да почна да звъня по телефоните. Накрая ми се предостави номера на шефа на фирмата, или Петко Митов. И ме покани в офиса да отида и да се разберем. Той ми обяви, че служителът, който е взимал договорите и депозитите, ги е откраднал и в момента го търси с полиция и с мутри. Защото... С мутри го търси? Ама как така с мутри? Ами... То ние сме си в мутранска държава, ама все пак как с мутри? Еми, тъй като той на всяко второ изречение повтаря, че е служител, бивш служител на НСО. Ма НСО е Национална служба за охрана. Тя пази управляващите и не само. Обясни ми се, че трябва да си намери първо оригиналите на договорите си, да види на 20 човека, защото освен мен има още 20 човека, които са същия проблем. Призовавам ги тях да се обърнат към господаря на ефира. Какво се разбрахте? Разбрахме се след една седмица, което беше преди 2 месеца, да ми върне парите, което, разбира се, не се случи. Не можаха да ми свършат работа от Комисия за защита на потребителите. Единствените, които може би не му слагат шапка на въпросния господин, сте вие и затова вие ми откликнахте на нуждите. Междувременно с нас се свърза и друг човек, наел кола от фирма Emerald и не получил обратно депозита си. Разполагаме с неговия договор. Отиваме в търговския офис на фирмата, където клиентите ходят да наемат коли. Здравейте, идвам да си взема кола Rent-a-Car. А, какво хубаво куче. Здрасти. Здрасти, Боби съм аз. Петко, тука ли? Натам ми казва, че. Това съм аз, Бой Ваклинов. И съм дошъл да Rent-a-Car съм, да си взема кола под найем, да направим такова едно около светско пътешествие, около света за 80 дни. Някакво кабрио дали мога ми изнесат. Проблема е, че господин Ваклинов... Вие така ли ще ми говорите? Точно така, защото така вие не ви поканих по този начин, по който влязах. Да, ще вляза и аз така ще... Така, като искате да сме арогантни, точно така, така ще бъде, да. Пречи ли? Не, ама не уважително към... Не уважително и вие как... Към нас, към зрителите не уважително. Само да ви кажа. Фен съм ви на предаването, не ми пречи. И ще говорим както е. Само малко го дръпнете това. Ема не хваща. Не, дръпнете го малко. Сега, кой искате конкретно да ме пита? Конкретно. Първо да... Че кола искам да наема... Се е достатъчно, как да се израза, да не ви обида. Надежден клиент, за да мога да ви дам кола. Защо? Защото така съм преценил. Така сте преценил? Точно така. Вие отказвате поръчки. Значи толкова ви върват нещата, че отказвате поръчки. Приоритетно се... Поздравявам ви. Поздравявам. Скункс да си чакам да ми го връчат. Еми, първо репортаж, после скункс. Когато обаче ви разреша за репортажа, защото нахълвате в частна собственост, изключете сега камерата, дайте да проведем разговор. Да изключиме камерата. Няма как да изключим. Сещате ли се защо? Няма как да бъде проведена среща. А, вие, радвам се, че станахте. Сещате ли се защо съм тук? Кога ще върнете депозита на това момче? Когато бъде върнат депозита с основание. Ама не, вижте, господин Митов. Дайте ми една дума да ви го кажа никога. Заповядайте. Заповядайте. Излезте. Кога ще върнете депозит? Излезте. Ето вижте, и още един човек се свърза с значи... нас. Румен Цацаров. Не го познавам. Ето, запознайте се, ваш договор. Не мой договор. Каква е тази практика ваша? Значи практиката върнете... е свързана с определени условия. Никога ви отговорих. Два месеца не му връщате депозит. Да, заповядай, заповядай тук да разговаря. Бил коректен, защо какво лошо? Не знам колко сте били коректен, има някакви... Не, чакай да мах. Стойте малко. Чакайте, вие сте хора. Моля, не ме принуждай. Излезте от врата. Кой да ме принуждай? Излезте от врата. Сприса, краката от страна. Излезте от врата. Чакайте се, успокойте се. Дайте да видим какво ще правим с... Излезте от вратата. Айде, губи. Защо? Дайте по другия начин да стане. По кой начин са? Защо ме заплашвате? Как можете?
малко уверен. Господин Митов, дайте да поговорим. Господин Митов, дайте да поговорим. Са, надявам се да сте се успокоил. Нали знаете, че няма да се откажем и ще идваме тук, докато не разрешим проблема. Е, скъпи приятели, това е всичко от първото. Подчертавам първото ни посещение в офиса на фирма Emerald. Уникален управител, уникален поет. Ако има още усилени от този шотландски поет, който се оказа голям наш фен, предполагам на мене сам, нека не сигнализират. Бой Вакинов няма да остави нещата така. За разлика от Комисията за защита на потребителите, КЗК, за които явно този случай е маловажен, и за 1500 лева, сами за вас суда. Не разбира се.